Днес ще разгледаме един наистина амбициозен план за трансформацията на един български град – Панагюрище. И тук не говорим просто за някакви козметични промени, а за една цялостна, дълбока визия. Визия за това как един град може да премине от административна инерция към това да се превърне в истински център за иновации и високи доходи. Сега ще разглобим тази концепция парче по парче, за да видим как технологиите, икономиката и управлението могат да се преплетат и да създадат един наистина модерен град. Започваме с нещо доста силно. Този цитат е взет от официално общинско предложение и, честно казано, той улавя перфектно едно дългогодишно усещане за безсилие и абсурд. Конкретно тези думи се отнасят за един проблем, но всъщност те символизират нещо много по-голямо – огромното разминаване между правилата, които съществуват на хартия, и реалността по улиците. Точно това е в основата на нуждата от промяна. И така, планът за тази трансформация е изграден върху 4 основни стълба. Първо, ще говорим за въвеждането на ред в градската среда. Второ, ще видим как се изгражда технологичната основа за бъдещето. Трето, как се създава икономически двигател за високи доходи. И накрая, как всичко това се обединява в една цялостна, нова визия за града. Да започваме с първата част. Тя се фокусира върху може би най-осезаемия, най-ежедневния проблем – градската мобилност и паркираните. В крайна сметка това е лицето на всеки град и често е най-ясният индикатор за това как и дали изобщо работят институциите. Представете си, цели 15 години. В продължение на 15 години в Панагюрище на хартия съществува така наречената синя зона за платено паркиране. В реалността обаче тя никога не е била въведена. Този факт сам по себе си е перфектният пример за административния парадокс, който ражда хаос в ежедневието. А последствията от това бездействие са видими за всички. Паркиране навсякъде, на втора линия, по тротуари, и стигаме до абсурдната практика хора да си запазват публични паркоместа с столове, щайги и какво ли още не. Това не е просто неудобство. Това е ерозия на обществения договор, ерозия на доверието в местната власт. Но тук не става дума само за критика. Предложението идва с ясен петстепенен план. И ключовото тук е, че идеята е първо да се постигне обществен консенсус, след това да се създадат ясни правила и най-важното да се изгради структура, която да следи за спазването им. Това е подход, който цели да възстанови реда, но чрез диалог и решителни действия. Добре, след като се адресира видимия хаос по улиците, планът се насочва към нещо невидимо, но абсолютно ключово за бъдещето – технологичната инфраструктура. Можем да си я представим като дигиталната нервна система, която ще направи града по-умен, по-бърз и по-сигурен. В основата на всичко стои една технология, наречена LoRaWAN. И какво всъщност е това? Най-просто казано, това е мрежа от хиляди малки сензори, разпръснати из целия град, които събират всякаква информация и я изпращат към централен мониторингов център. Тази технология позволява на града буквално да усеща и да реагира в реално време, при това с много, много малко енергия. И това не е просто научна фантастика, предложението включва и конкретен ориентировачен бюджет за изграждането на тази мрежа. Сумата показва, че подобна модерна инфраструктура е напълно постижима и не изисква някакви астрономически инвестиции. Добре, и каква е реалната полза от всичко това? Представете си мрежа, която може да предупреждава за покачване на нивото на реките преди наводнения. Или паник бутони за възрастни и самотни хора. Сензори, които следят за замърсяване на въздуха. Но освен сигурност, тя е мощен икономически инструмент. Защото когато имаш готова такава инфраструктура, градът става изключително привлекателен за хай-тек компании. Те могат да идват и да тестват продуктите си директно, без да инвестират в собствена мрежа. И това, което прави предложението наистина сериозно, е, че то не просто предлага да се изгради нещо, а дефинира как ще се измерва неговия успех. Виждаме конкретни цели – 95% покритие, време за реакция по 10 минути. Това превръща проекта в нещо измеримо и отговорно пред обществото. Окей, преминаваме към третата част, която отговаря на може би най-важния въпрос – как градът може да използва вече введения ред и новите технологии, за да създаде богатство и добре платени работни места. Икономическата стратегия се гради на 4 взаимосвързани стълба. Те включват създаването на притегателен център за таланти, постигане на енергийна независимост, интелигентни стимули за бизнеса и използване на технологиите за по-ефективно управление. Важното е, че всички те работят заедно, за да създадат устойчив растеж.
Централен елемент тук е идеята за общински иновационен център с Coworking Hub. Това не е просто поредната сграда, а цяла екосистема. Място, което да свързва местния бизнес, IT-специалисти, стартъпи, фрилансъри. Целта е да се създаде среда, в която да се раждат нови идеи и компании, които, между другото, да имат и директен достъп до европейско финансиране. Тук виждаме една фундаментална промяна в мисленето. Вместо пасивно да се наблюдава как младите и талантливи хора напускат, градът може активно да създава причини те не само да останат, но и нови специалисти да дойдат. Това е преход от икономика на миналото към икономика, която е базирана на знание и иновации. Друга ключова идея е енергийната независимост. Само си представете покривите на всички общински сгради – училища, читалища, административни сгради, да не бъдат просто пасиви, а да се превърнат в активи, които произвеждат чиста енергия. Това е изцяло нов модел за управление на общинската собственост. И как се случва това на практика? Чрез създаване на енергийна общност или кооперация. Общината предоставя покривите си, а частни инвеститори монтират фотоволтаиците. Това е класически печеливш модел за всички. Общината получава постоянни приходи от наем и по-евтина енергия, без да прави първоначалната инвестиция. А бизнесът получава достъп до идеални площи за производство. И така стигаме до последната четвърта част, която сглобява всички елементи от пъзела в една обща картина. Ключовия момент, който трябва да се разбере е, че това не е просто списък с добри идеи. Силата на визията Панагюще 2.0 е в интеграцията. Всичко е свързано. Интелигентната LoRaWAN мрежа прави града по-сигурен, но и по-привлекателен за IT компании. Иновационният център задържа и привлича талантите, които да работят в тези компании, а енергийната независимост намалява разходите за всички и прави средата по-чиста. В крайна сметка, какво означава всичко това за хората? Означава по-голяма сигурност в ежедневието, означава по-добра грижа за най-уязвимите, означава повече и по-добре платени работни места. И не на последно място – престиж. Превръщането на Панагюрище в модел за модерен, интелигентен град, който се грижи за своите жители. И така, завършваме с този въпрос. Документите показват, че съществува изключително детайлен, обмислен и напълно реалистичен план. Но както се посочва и в самите предложения, всичко в крайна сметка зависи от едно единствено нещо – наличието на политическа воля. Пътната карта е начертана. Дали обаче ще бъде извървяна, това е въпрос на бъдещето.